Добър вечер, скъпи приятели! Какво? Продължаваме нашето увлекателно пътешествие в света на болестите. Потапяме се все по-дълбоко в остеохондрозата, артрозата, гмуркаме се в тях. И така, днешното видео е моят подарък за вас. За това, че се абонирахте толкова добре, миналия път не очаквах такова нещо от вас. Приятно съм изненадан. И за това днес ще ви покажа нещо интересно. Както винаги, впрочем. Животът си е ваш. Може да се каже, че сега животът ви ще се раздели на преди и след гледането на това видео. Ще си спомняте как сте живели преди и ще се чудите какво е това, защо не съм го направил по-рано, защо не съм се абонирал по-рано, защо не съм харесал, не съм написал коментар и не съм споделил това видео с всичките си приятели. И така. Ето пред вас имаме почти едно към едно модел на тялото на двама души. Модель тела двух людей. Тук виждаме положението на тялото, така нареченото прегърбено. А тук това е положение на тялото, което не е прегърбено. Каква е разликата? Разликата е в това, че има мускули, които поддържат оптималното положение на тялото. Техният баланс ни дава възможност практически без усилие да стоим изправени. И за сметка на напрежението на мускулите. Ето имаме мускули отзад. Това е групата на трапецовидните мускули. Горна, средна, долна. И мускули отпред. Гръдните, голям и малък гръден мускул. Ето ги. Разпознахте ли ги, нали? И тези два мускула създават баланс на лопатката. И от положението на ръката, от положението на лопатката, зависи как ще се разпределя натоварването върху шията и гръдния отдел на гръбначния стълб. Тук балансът е почти идеален. Тези две групи мускули се уравновесяват една друга. Тук виждаме, че големият гръден мускул е развит много по-добре. Виждате колко е мощен. А трапецовидният мускул, горната, средната и долната част, са доста слаби и тънки. Те не задържат добре лопатката и ръката ни, затова се изместват напред. И раменете и ръцете се завъртат по този начин. Какво да правим? Как да постъпим? Положението на ръката има голямо значение. Изобщо за поддържане на стойката. Много хора се опитват, за да изправят гърба си, да съберат лопатките отзад. Но от това гърбът им започва да боли още повече. Ако преди това е боляло. А ако не е боляло, просто започва да боли. Появява се усещане за напрежение точно тук между лопатките. Сякаш нещо там не е на мястото си. След известно време се появява усещане, че нещо им пречи да се завъртят, че някъде прешне над нея на мястото си. Това се получава, защото мускулите са принудени постоянно да поддържат прекомерен тонус. И всички мускули, които се намират тук, между лопатката и врата, тяхната основна функция е да задържат тежестта на ръката. Ако не се справят с това, ръката започва да се измества натам. Напред и надолу. Така увисва ръката. И за да върнем ръката в правилната позиция, като едновременно коригираме и собствената си стойка, защото именно положението на ръката най-много влияе на стойката, трябва да спазваме няколко правила. Първо, погледнете се в огледалото. Ако виждате, че ръката ви е обърната по този начин, с тази горна страна, трябва да завъртите ръката така, че палецът да сочи напред. Ако завъртим ръката си натам, виждате, че и лакътят също започва да сочи в страни. И сега, при всяко вдигане на ръката, ще има излишна работа на средната част на делтовидния мускул, но предната делта практически няма да работи изобщо. Също така, ако сте свикнали да държите ръката по този начин, тя ще започне да работи и при ходене. И при ходене ще се движи, виждате ли, под лек ъгъл. Ако палецът сочи напред, ръката също ще се движи напред-назад. Ако тя се движи назад, искате или не искате, широкият гръбен мускул при всяка крачка ще работи.
Средната и долната част на трапециовидния мускул също ще работят. Те ще получават натоварване при всяка крачка. Ако ръката е завъртяна по този начин, движението при крачката ще бъде малко встрани. И вместо мускулите между лопатките, вместо мускулите на гърба, повече ще работи тази горна част на трапециовидният мускул. Тоест, всяко движение на ръката назад ще претоварва този малък участък от горната част на трапециовидния мускул и мускула, който повдига лопатката, което още повече ще затвърди това неправилно положение. Затова първото нещо е да завъртите ръката с палеца напред и да следите при стъпката ръката ви също да се движи по този начин. Но това движение трябва да бъде естествено, т.е. не трябва да е някакво роботизирано движение. Какъв е още минусът на такова положение на ръката? Понеже ръката ви започва да се движи настрани, при всяка стъпка ще имате такъв наклон. Ще ви клати от страна на страна. Понякога това дори може да бъде причина за световъртеж. Понеже по време на крачка се губи равновесие, понеже главата се клати така при всяка стъпка, също става трудно да се ходи. Трудно е да се задържи равновесие. Ако ръката ви се движи по този начин, няма проблем. Главата остава в центъра през цялото време. И така, първото е положението на ръката. Завъртаме ръката с палеца напред. И следете, можете да сложите едната ръка в джоба, когато вървите. Следете за положението на ръката и когато е отпред, и когато е отзад. Движението на ръката назад има по-голямо значение, отколкото движението напред. Защото с ръцете напред често се движим. Единственото място, където можем да движим ръцете назад, е именно при крачката. Движението по време на крачка. Второто е положението на самата ръка, когато стоим. Ето при него. У него При Сергей. Ръката му е точно тук. Виждате ли? Тя виси отпред. Безжизнена. А при Марат ръката е точно тук. Виждате ли? Тя не му виси. Тя е постоянно в тонус. Винаги е готова, така да се каже, да направи някакво движение. Например, да се поздрави с някого. Да даде назаем пари на някого. Да покаже някакъв документ. А при Сергей тя просто виси ето тук, като наденица и се мята. Той не може да го направи. За да вдигне ръката си, трябва да се наведе, да я повдигне, да си помогне с някакво движение. А при този всичко става енергично, виждате ли? 1, 2, 3, 4. А при Сергей 1, 2, 3, 4, 5. Едната ръка едва се вдигна. Вече се появи задух. Защо е така? Каква е разликата? Защото при Марат, виждате ли, има замах на ръката. Тя при него се намира ето тук. И от тук, опа, вече е направила движение, защото тези мускули вече са готови за работа. Те са готови, например, да вдигнат чаша на Нова година, да пият, да хапнат. Не, това ще трябва да се изреже. Ето. А при Сергей, той едва чувърка в салатата, вече е заспал. Паднал е с лице. Каква е разликата? Как да се научиш на това? Вижте, за това използваме стена. Обикновена стена е подходяща и заставаме на разстояние ширината на стъпалото от стената, приблизително. И поставяме лактите си. Ето. Докоснете стената с лактите си и просто постойте така. Ако сте виждали в някои учебници по физическо възпитание, лечебна физкултура или природознание, как правилно да оформите стойката си. Трябва да застанете до стената, да я докоснете с всичко, с което можете и така се стараете, след това се отдалечавате от стената. Това не е така. Това е неправилно. Един има глава ето така издължена като краставица, другия като пътладжан и не всяка глава ще може да стигне до там. Тук трябва да се ориентираме по ръцете. Ръцете на всички са практически еднакви. Ето също се огъват в лактите в една и съща посока. И с лактите достигнахте и по този начин
Нека само лактите ви да се докоснат. Просто простойте в тази поза. И когато с лактите виждате, че се дърпате назад, раменете ви, искате или не, дори и да не искате, те ще се върнат назад. И просто постойте в тази поза, за начало. Постойте 30 секунди, свикнете с тази поза, после се отдалечете от стената. И просто постойте сега в същата поза, с това положение на ръцете и ще забележите как гърбът ви сам се напряга и мускулният тонус се задържа в тази поза. Още веднъж застанете. Може да се случи така, че на едната ръка е по-лесно да се протяга назад, а на другата по-трудно. И в тази поза първо се научете просто да стоите. Ето, започна да се получава. Следващия етап сега е, за да е по-лесно на ръката да се задържи отзад, малко ще я научим да се движи там. Стоите на същото разстояние от стената, достигате с лактите. Сега можете да завъртите ръцете така, можете и иначе, както ви е удобно, и помърдайте ръцете отзад. Съединете дланите малко отзад, т.е. направете движение с ръцете отзад. При някой ще се получи по-свободно, при други не. Тоест, целта не е да развиете максимално тази подвижност. Просто накарайте ръката си малко да се движи там отзад, за да свикне с това положение, за да се раздвижат и мускулите между лопатките и да се разтегнат малко срастванията. Ето тук, между широкия гръбен мускул и зъбчатия мускул, и после ще ви е по-лесно да задържате това положение. Ето още едно правило, как да го контролирате по-късно. Просто когато стоите, ето тук е вашата кост, тук е предната горна хълбочна будилка и се постарайте, когато стоите, палецът ви винаги да е зад тази кост. Щом забележите, че ръцете ви излизат напред, веднага ги върнете назад. Ето така. Приберете ги тук. Ето. Тоест, тези няколко прости движения ще ви позволят да възстановите правилната стойка и да я контролирате. Тоест, ще я контролирате не чрез стискане на лопатките, а просто като оформите правилно положението на ръцете си. И сега, за да тренирате самите тези мускули, за да ги научите да работят под правилния ъгъл, така че именно те да могат да държат ръката ви отзад, много е добре да правите такова упражнение. Може да се прави седнал, прав, у дома, зад волана, в колата, където и да е, може да го правите. На работа, вижте, можем да го правим легнари, но това вече няма да стане зад волана. После ще покажа и как се прави седнал. Общо взето, легнете така, сложете главата, а ръцете ги поставяме ето тук. Виждате ли? Няма да са на пода, а ще ги държим така. Поставяме ги. Ето тук, където е сакроилиачната става, точно на това място ги поставяме от двете страни, но малко над седалището. Горният тръп на седалищния мускул. Ето тук слагаме ръцете. И сега? С лактите се опитваме да достигнем пода, напълно разтягаме средния трапец, ромбовидния мускул, долният трапец също се разтяга и от тази позиция сега се опитваме да съберем плешките една към друга. Задържаме така за секунда-две и после отново с лактите се протягаме напред към пода. И после пак. Тези движения ги правим 10 повторения. Ако здравето позволява, ако не, по-малко, може и 5. Правим 3-4 серии. Общо направете около 30 повторения. Почувствайте как точно тези мускули между лопатките, които обикновено не работят в ежедневието, се напрягат много добре. Ако няма къде да легнете, можете да правите същото движение и в седнало положение. Същото нещо. Но тук натоварването ще е по-малко, докато в легнало положение е по-голямо. Също така, ако някой не може да го направи легнал, може да го направи седнал. Тоест, старайте се да съберете лопатките си отзад заедно. И лопатките, лактите. Все едно някой ви събира лактите отзад. Представете си го. Или помолете някого веднъж да го направи. А после опитайте да възпроизведете това движение сами. И правете движението с пълна амплитуда. Напред и назад. Напред и назад. Това точно много добре тренира всички тези мускули. И така, приятели.
Ето така животът ви се раздели на преди и след. И сега, както обикновенно, се сбогуваме с вас. До нови срещи! Оставяйте лайкове и коментари. Занимавайте се с спорт, помагайте на родителите си.